Планирана ли е Третата световна война от масоните? Точно това показва писмото на Албърт Пайк относно 3 световни войни, през които трябва да мине светът, за да се наложи сатанинският световен ред. Пайк е масон 33-та степен, най-високата в масонството. Писмото му е датирано от 1871 година и е адресирано до италианския политик Джузепе Мацини. Въпреки че съществуването на писмото е отричано от официалните власти, има теория, според която документът е бил изложен в Британския музей до 1977 година. В разпространения текст Първата и Втората световни войни са описани с изключителна точност, а Третата удивително напомня текущите събития в Близкия изток и назряващото там напрежение. Ето какво пише Пайк за нея. Третата световна война трябва да бъде разпалена, като се използват разликите, причинени от агентурата на илюминатите между политическите ционисти и лидерите на ислямския свят. Войната трябва да бъде водена по такъв начин, че ислямът, мюсюлманският арабски свят и политическият ционизъм, държавата Израел, взаимно да се унищожат. Междувременно другите нации, отново разделени по този въпрос, ще бъдат принудени да се сражават до пълно физическо, морално, духовно и икономическо изтощение. Ще отприщим нихилистите и атеистите и ще предизвикаме страховит социален катаклизъм, който в цялата си ужасна форма ясно ще покаже на народите ефекта от абсолютния атеизъм, произхода на диващината и най-кървавите бунтове. Тогава навсякъде гражданите, принудени да се защитават срещу световното малцинство от революционери, ще унищожат тези разрушители на цивилизацията. Мнозинството, разочаровано от християнството, чието деистични духове ще бъдат от този момент без компас или посока, жадуващо за идеал, но без да знае къде да отдаде почит, ще получи истинската светлина чрез универсалното проявление на чистата доктрина на Луцифер, която най-накрая ще бъде разкрита на публично достояние. Това проявление ще бъде резултат от общото реакционно движение, което ще последва унищожаването на християнството и атеизма, като и двете ще бъдат победени и унищожени едновременно. Край на цитата. Независимо дали вярвате, че това писмо е факт, Библията е Божията истина и тя предупреждава за времената, които идват. След като не приеха Христос, евреите очакват своя Месия. Светът от друга страна тъне в хаос и търси Спасител. А християните знаем за бъдещата поява на Антихриста, който Словото нарича човекът на греха, синът на погибелта, който ще влезе в Божия храм и ще се обяви за Бог, личност, която ще изисква поклонение и ще обедини света под обща диктатура. Ние знаем, че Израел ще бъде ключов в събитието от последните дни. Словото казва: ето, аз правя Иерусалим омайна чаша за всички околни племена. И това ще бъде и за Юда, в обсадата против Иерусалим. Всичко случващо се в глобален мащаб има обяснение, ако приемем, че сме част от една голяма духовна борба, която няма общо с плът и кръв. Важното е да знаем, че Бог е в контрол на събитията и не иска да се страхуваме. Той иска да се покаем, приемайки Христос за Господ и личен Спасител, който е поел нашето наказание. Победата е Негова, независимо какво са планирали сатанистите.